целеустремена. Да, бях на 8 годишна и беше много забавно. Желанието за победа, за самоусъвършенстване, за представяне на България по света. Константната скорост. Когато имаш да решаваш сложни задачи за много кратък период от време, когато усещаш адреналин, когато всичко е изцяло в твоите ръце, да бъда номер 1. Труден и дълъг и отнема много време. И надявам се да радвам страната ни с много медали и се надявам да оставя след себе си нещо добро, позитивно за хората, за децата, които следват моите стъпки, да остана по някакъв начин в историята. Приемам провала много тежко и обикновено се затварям себе си и тъжа. Но се самоанализирам и за около 2 дни успявам отново да се дигна на крака. Още по-силно. Сноуборда ми е дал страшно много, този спорт като цяло. Може би всичко, което имам в момента. Но научих много за себе си. Научих, че всъщност мога да бъда дисциплинирана, че мога да си поставям и да постигам високи цели, че мога да се стремя към нещо голямо и се научих да мечтая. От малко късмет и време. Бъди себе си и прави нещата по възможно най-добрия начин. Бъди малко луд, не винаги се подчинявай на правилата и наистина се стреми да търсиш перфекционизма във всичко, което правиш. То ще се отплати обратно.